искам да видите на това момче на тениската какво пише? Какво пише на тениската? Джейн Смърф! Какво значи това? Еми, значи ако не харесваш Джена, направо умираш, брат! Няма смисъл да живееш! Джена не е изпълнителка, разбираш, тя е религия! Тя е религия? Да, точно така! Аз сега си го кажа след малко. Това Джена просто не е певица, това е религия. Аз от малък в колата на мама и тати винаги се слуша само Джена. А как се изповядваш? Пред църква, винаги, в църквата влизаш само и за Джена. Така е. Както виждате, Анаконда в Плевен. Дойдох и до тука, хората се забавляват на мас в дискотеката в Пулто горе. Темата, която съм подготвил днес е целувката води ли до секс? Интересно. Айде! Целувката води ли до секс? Поре, зависи! Зависи? Ми, не! От какво зависи? Не казвам, не! На тебе случва ли ти се някога? Не! Целувката води ли до секс? Зависи от момичето! На тебе случвало ли ти се някога? Доста пъти, да. Ама как ги лъжиш? Не издавам тайните си. Не издаваш? Не. Но викаш си топ играч. Толкова няма да се възхвалявам. Да. Ти си скромен? Да. Но викаш връзват. Еми, когато трябва, да. Когато решиш, винаги е на 6. Да. Какво ти е мнението за момчетата на твоята възраст според тебе? Стават ли? Има светли, ама повечето са... Не стават. Женствени. Да. Тоест те се оправят пред огледалото повече от тебе ли? Еми, надявам се не. Целувката води ли до секс? Зависи в каква ситуация. В дискотечна. Може би да. Може би. Може би да. На тебе не ти се е случвало? Случвало ми се на слънчака. И как успя да излъжиш? Ами, тя ме излъга мене, тя не аз не. А, тя тебе? Бяхме голяма компания и тя реши да дойде да се базика с мене. Значи тя те е харесала? Да, така е. Жените си падат по тебе и ти решаваш ли да им пуснеш? Ти си най-наконтената в цялата дискотека. Само да ти кажа. По-наконтена от тебе не видях. Благодаря. Сега, въпросът е много прост. Целувката води ли до секс? Не. Не. Не всеки път! Тоест ти целуваш, обаче ако не ти харесва, приключваш. Еми, то една целувка не означава нищо. Не означава нещо свързано с секс. А какво означава една целувка в днешно време? Ами, че харесваш някой. Но това не означава, че може си легнете. Не. На тебе случва ли ти се да целуваш и да приключваш? Да. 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 А защо би приключила? Защото... Не ми харесва и е безмислено. Какво мислиш за момчета твоето поколение? О, много са зле. Защо? Мишлата са зле. Кво име? Кво правят? Могат ли да те свалят добре? Не. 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 А как показват, че те харесват? Не, не знам вече. Не знаеш? Е, пишат. Пишат? Пишат. А ти отговаряш ли? Зависи. Зависи на кого? Целувката води ли до секс? Зависи много. Какво? Еми от всичко, това дали се познаваме с човека, а не да случайно. Ти как целуваш момчета? Как решаваш да се целуваш? Как те привлича един мъж? Какво трябва да има? Еми да е интелигентен, поне малко. Поне малко? Дай да му спитам. Вече критериите са нижени до минимум. Ще ти разкажа един вид. Айде. Какво прави 99 пъти тик и един път так? Да. Кондошка със щупен крак. Целувката води ли до секс? Ами в моя случай да. Води? Аз не се целувам с всеки. Не се целуваш? Моля? Как разбираш кой да се целуваш? Еми, отнема време докато го опозная и тогава решавам. Тоест ти целунеш ли го, той е вечно твой? Еми да. Този тато си го направила за снимки. Да. Нали? Да. Сега, въпросът е целувката води ли до секс? Да. Води. Да. Как разбираш кой да се целуваш обаче? Кой те привлича? Кой те привлича? Не, не. Как те привлича мъж? Какво трябва да притежава? Голос. Какво? Трябва да може да
говори. Може. Успяват ли мъжете да те предразположат? До някъде. До някъде. Мисли, че мъжете успяват да свалят добре жените? Не. Не? Не. Кво им куца? Мисля си, че... Не знам, трябва толкова лесно. Жени по дискотеки не си търси аз. Защо? И колко по дискотеки я се забавлявам. Тоест дискотеката свестни нема. Точно така. А свестите къде ход? Не знам. Всеки се задава това въпрос и трябва да ходим в библиотеките, освен ама. Какво мислиш за мъжете в днешно време? Че половината са комплексари. Защо? Защото избиват комплекси върху момичетата. Пишат ли ти много момчета? Ами, да не се хвана. Пишат? Да. А ти пишеш ли? Не. Не? Не. Никога не си писала? Писала съм на мои познати. Ебе на момче, което харесаш. Е, да, писала съм. Ама е рядко. Да. Няма ли да почнеш ти да им пишеш? Еми, ако заслужават. А пишеш ли ти? Не. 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 Що? Е, как ще пиша аз? Еми, намираш номер, натискаш съобщение и здравей. Не, не. Не. Не знаеш, не там, дето пиш съобщение, ти не натискаш. Е, аз не пиша никога. Никога. Само те на мен. Под нивото ти е. Естествено. Целувката води ли до секс според тебе? Да. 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 Ти целунеш ли някого веднага в леглото? Е, веднага. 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 Добре, а как стигаш до целувка? Казваме, че съм... Казваме, че съм най-известният тиктокър в БГ и тя почва. Почва? Да. А ти най-известният ли си? Най-известният. Или само ги лъжиш? Понякога да, понякога не. Какво мислиш за момчета твоето поколение? Ми нищо, че са поклуци! Така ли? Да. Защо бе, защо? Еми, защото те не знаят как да се държат едно момиче. Как се държат? Еми, зле! Зле? Не, да. Научете ги да се държат добре, бе. Еми, то те не слушат!